Здравейте! Днес ще направим една демонстрация с трети различни плочи: жълто-черно, магента и цян. Ако ви съберем тези плочи, получаваме изображението на Ван Гог, портрета на Ван Гог цветен. Също може да направите с RGB, три цвята: син, зелен и червен, а тук са цян, магента, жълто и контролен, който е черния. Това обикновено при печата се използват четирите цвята. Цмик системата, а RGB обикновено е за мониторите. Комбинацията на Red, Green, Blue, т.е. синьо, зелено и червено, за да получите всички цветове, но може да направите и чрез четирите цвята на цмик. Ето това тук е случай с цмик. Мога ги подреда по различен начин. Първо да взема синьото, да сложа върху черното, след това да сложа цяна и жълтото и получавам пак Ван Гог. Тоест всички цветове може да ги разпределите с тези 4 цвята. Ако ви харесва видеото, може да дигнете един палец нагоре. Запишете за канала. Ако искате да учите физика, запишете се да учите физика в физическа факултет на Софийския университет. Чао!